Здравейте хора, съм KFTV и в този епизод продължаваме тук, където спряхме, нали, Майнкрафт оцеляване на телефон. И малко ще осветя тук. В този клип ще доправим къщата и ще видим какво да направим, нали, защото няма много ресурси. Ще я направя малка. То сега се малка, да. Да, това е. Сега ще продължим откъдето спряхме. Така, и само мисля, че трябва да сложа. Има ли брадва? Да, имаме една дървена брадва. Хайде. Ако ви харесва видеото, абонирайте се, дайте лайк. Да видим какво друго да снимам. Нали, защото нямаме идея на какво да снимам. Няма да се представя даже. Аз съм малко болен и съм вкъщи. Дома да се каже. И правя този клип по-рано, някъде в 10 часа. И ще го кача веднага, като го довърша. Той няма да е много дълъг, ще е 5 минути. Извинете, че го малко скратък, обаче отнема много време да се качи. Знам хора. Не знам какво да кажа. Когато ме купят после търга, ще правя по-дълги клипове. Да поредицата, защото може да снимам и на други игри на телефон. Стига само да намеря някакви. Не успях да намеря. На Real Raking може да снимам, да се развиваме. И така ще видим какво да направим. Да сложим едно дърво тук и сега да запълваме. Така. Тъй. Абонирайте се, дайте лайк, за да разбера, че ви харесва поредицата. И такива разни работи, нали, просто кажете дали ви надолу, дайте лайк, че не забравяйте да се абонирате, ако искате да виждате още клипове на Майнкрафт и на всякакви други игри. И вчера качих само един клип, защото нямах време и се извинявам за това, обаче нямах много време, изобщо нямах време. И този клип беше от един ден май и заради го качих, за да има някакво клипче, което да гледате. Но както и да е сега, нали, тук има клип. И хора, ако стигнем 50 абоната, ще има гива. И мисля да раздам някакви награди. Но ще видим колко абоната ще събера и какво ще се случи. Така тук да не падам пак. Спомняте си един епизод, как паднах и не можа да изляза. Да взема поне две дърво тук. Да продължаваме. И хора, ако искате, може да играете с мен Майнкрафт на телефон.
Нали, ще отворя Word. Ще видим как. Не знам как, обаче ще погледна от някъде. Айде бе. Айде. Оставиш вода. Така, къде е второто дърво? Ето към едно. Мисля, че играе толкова зле, обаче просто ми е трудно. Та, айде не, тъй. Не съм светил. Леле. Та, правя го малко по-дълъг клипа, 6 минути. Така, сега да излезем от World и да ви кажа. Кажете на какво искате да снимам. И ще пина на какво мога, на какво ще побере, на ще мога да играя или какво да снимам. И ще го направя, обаче само кажете, защото нямам никакви идеи и това е. Дайте лайк, абонирайте се, напишете долу в коментарите една за редактиране на лаптоп и това беше. Чао!